Вие сте с Европа сутрин, слушате ни на 105,6 за района на София. Вчера избраните общински съветници, някои нови, други от предишният мандат се заклеха. Официално общинският съвет вече трябва да започва да работи. При нас в студиото е Карлос Контрера от ВМРО и този път в общинския съвет. Добре дошъл, господин Контрера. Добро утро. Доволни ли сте от разпределението и това, което се получи, което имаме реално погледнато в Общинския съвет след изборите? Любопитно ще е да ни кажете защо пак се избрахте Ленгерджиков за председател на съвета. Той там се прокрадна една интрига, като че ли в самото начало един глас има въпросите на откъде ли пък е дошъл. Ако трябва да коментираме резултатите от изборите по отношение на състава на Общинския съвет, вижда се, че се оформя едно блоково противопоставяне. От едната страна групата на социалистите, на БСП, Демократична България, от другата страна най-голямата група от ГЕРБ. И мисля, че е очевидно, че ние съветниците от ВМРО така няма как да работим с БСП и Демократична България на този етап. Тоест в Общинския съвет ще бъде доста интересно, вероятно в началото и напрегнато. По отношение на господин Герджиков, за никого не е тайна, че още между балотажите водихме от ВМРО официални разговори с кмета Фандъкова по отношение на някои предложения от програмите на двете политически партии, които трябва да се изпълняват в този мандат, и мисля, че по доста въпроси сме постигнали консенсус. Именно и за това ние от ВМРО официално подкрепихме госпожа Фандъкова за кмет на София. Предложението за председател на Общинския съвет по отношение на господин Герджиков беше предложение на ГЕРБ на госпожа Фандъкова. Считам, че на този етап това предложение е най-доброто, още повече, че останалите две политически групи, които предложиха кандидати за председател на съвета, по никакъв начин не са комуникирали с нас тези кандидатури. Тоест, ние до последно, докато не ги предложиха в зала, не знаехме кои ще бъдат те. Съответно, няма как да подкрепяме нещо подобно. В политиката всичко е въпрос на разговор и постигане на някакво базово съгласие. Затова казвам, че за мен следващите месеци ще има блоково противопоставяне, тъй като очевидно и двете групи на БСП и на Демократична България не желаят постигането на някакво базово съгласие по определени въпроси. А според мен по-скоро ще вървят по пътя на конфронтацията, което от тяхна политическа гледна точка може би е правил. Не знам. Това е тяхната стратегия. Да разбирам, че с ГЕРБ се очертава и в сторешният общински съвет да се сработвате най-добре. Като вижда се от гласуването за господин Елен Герджико за председател на Общинския съвет, че той беше подкрепен от ВМРО, от един от колегите от Атака. И аз не знам каква е тази тема с неизвестния глас, защото очевидно и господин Борис Бонев, независимият общински съветник, също е дал своята подкрепа за него, тъй като гласуването за останалите кандидати показва, че те са били подкрепени изцяло, но само по-отделно от своите групи. Това не бива да бъде обаче повод за интрига. В крайна сметка съветът трябва да работи, трябва да има ръководство. Ама вижте сега, ако видиме кой къде подкрепеше на изборите за кмет, сега пък в Общинския съвет, че какво по става, как отношение се получава, кой какви позиции заема и получи, и хората пак ще си кажат, ето сега ние гласувахме някакво доверие, те почнаха да си правят пак своите номера. Аз мисля, че по отношение на ВМРО няма съмнение. Не, не, това е въпрос, който може би трябва да бъде задан на останалите политически групи. Вижте, вчера се казаха много хубави думи от представителите на всички политически партии и коалиции като заявки за работа. Аз в залата на Общинския съвет обаче напомних, че в немалко случаи тези заявки остават на декларативно ниво. Вероятно ще има теми, по които ще успеем да работим заедно всички групи, но се опасявам, че в началото на мандата може би
политическата ревност ще бъде доста ярко изразена и много важни случай, решения ще бъдат трудно прокарвани. Четирима от ВМРО, какво и как точно ще прокарвате? Сложна работа. Както ви казах, въпрос първо на формулиране на предложения, наследване на предизборната програма, разбира се, това е задължително, и въпрос на диалог за постигане на мнозинство. Това става с разговори. Какво да очакваме по отношение на Г-парада тогава, примерно? Ще го има ли и ще продължава ли да го има в София? Мисля, че този въпрос трябва да бъде зададен на госпожа Фандъкова. Нашата позиция е категорично против на ВМРО, говоря. Мисля, че това събитие трябва да бъде тотално преосмислено по ред причини, но до тогава, докато водим, защото там спора е политически, на идейна основа, не забравяйте, че града няма как да спре да се, да се движи. И той ще има нужда от решения по отношение на сигурността, на обществения транспорт, на кварталите. В кампанията много от кандидатите и за кметове, и за общински съветници поеха конкретни ангажименти, включително и аз. И е редно сега да започнем да работим именно по тях. Вчера казах в залата нашата позиция на съветниците от ВМРО, че що се отнася до обществения транспорт, трябва да преместим фокуса върху автобусите и да вървим към газификация на автобусния транспорт, т.е. закупуване на нови автобуси на метан, с идеята на края на мандата в София всички автобуси да бъдат стандарт Евро 6. Всички автобуси. Същото важи и по отношение на електрификацията на автобусния транспорт с новите електробуси. Тенденцията е такава. Да, те са скъпи в момента, но това е бъдещето. Трябва да разглеждаме стратегически тези въпроси. Да, ние преди малко във връзка с това, че днес е Международен ден на незрящите, имахме събеседник, който за пореден път очерта големите пречки в градската среда. Да, включително и светофарите, включително да. Сега... Именно и това е друга тема, която пък е свързана с сигурността. Тезата, която развиваме от ВМРО и в разговорите, които сме имали и с групата на ГЕРБ и с госпожа Фандъкова, мисля, че сме постигнали абсолютен консенсус за развиване на видеонаблюдението, за системата за автоматизирано управление на трафика, което включва и светофари. По отношение на градската среда има много какво да се желая, особено по темата достъпност. Няма как с тези тротуари в кварталите, давам пример, да продължаваме по този начин. Знаете, че аз включително и в това студио развивах тезата, че в кварталите за мен трябва да се предприеме политиката на изцяло асфалтиране на тротуарите, за да ги направим равни и удобни за придвижване. Именно на за хората с увреждания, за възрастните хора, които по-трудно се придвижват, за майките с колички. На финала да ви попитам, Волен Сидоров, предпочете да е в Общинския съвет пред банката в Народното събрание. Какво ще го правите него там? Няма да ви е скучно хич с него. Аз мисля, че господин Сидоров вчера даде своята политическа заявка, че също е готов на диалог, поне. Това беше неговото изказване след изказването на госпожа Фандъкова. Той влезе с готов диалог и в коалицията, ама видяхме какво става. Смятам, че с колегите от Атака по доста въпроси може да се намери общ език и консенсус. Не предпоставяйте някакви скандали, не е добре да започваме по този начин. Неговата заявка, поне за мен, слушайки го в зала, беше, че той ще поставя теми, общи въпроси, които трябва да намерят политическо решение и съответно, ако намери подкрепа, той също би дал. Пред медиите каза нещо по-различно малко преди това, че има какво да се разкрива и да се рови около Общинския съвет. Така, проблеми в Общинския съвет и в общината винаги има. Не са идеални неща. Не случайно виждате, че всички вече говорят за промяна. Айде, ще имате още 4 години, пък да видим. Благодаря ви. Карлос Контрера, общински съветник от групата на ВМРО в Столичният общински съвет. Продължаваме след малко.